Все направи, вода се направи, че. Да, трубки стои. Те се то кършам. Няма ли малко? Бегай, стомай! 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 Бегай! Бегай! Жани, напни леза, давите, ей, давите. Не сече, бе, Vidi oggi in Grace. Vedi, putta Vidi, a canna. Da chi domo? Не нямаме дръва на бере, значи пай. Не бе, сто бери ми ни неко. Ами така дай. Я така си казвам, Море! Да беше ту. На ради ви карам го да. Падне у водата, бе. Тук нема ни трактор да завлечеш. Маме! Жани, не ги извеса тия границите, не у водата. Беше нервозни машини. Вие бе, как се го щале гей? Опа, туска не това е. Лъжи си Шо бе нема бензин? Откъде да ти найдем? Стоянче, влечи! Който фани го, който! Тракторът ми е намо. Биве, качо стой и вземи. Шо, качи? Дома къде? Чакай, да снимаме клип. Чека бе! Абе чека да го познавам. Чекай, ево, шит. Колата нам много лъжи. Ей, Арно, викаш. Ми е гурът на нагоре.